С твоя помощ съм успявала да направя едни от най-интересните си смислени интервенции по време на Корепер 1 по трудни досиета. Няма да ти благодаря за това, че си ме карала да съм в изолация, председателството да ни търси с цел да не блокираме досието и винаги да се противопоставяме, но това е част от нашата работа. Тя със сигурност ни дава друг прочит на нещата, не винаги да сме съгласни. В заключение, да не съм много дълга, както не обичам да бъда дълга в изказванията си, да ти пожелая преди всичко много здраве, да си много усмихната и щастлива, да си много успехи ти пожелавам, но според мен те са неизменно ще те следват, защото ако човек работи и знае какво прави, безспорно той получава на среща си успех. И ще те очаквам. Аз сигурно няма да съм тук, дай Боже, когато ти ще си но след като ръководството е с нагласата, че ти ще дойдеш, ще те очаква постоянното представителство отново да дадеш своя безценен принос за защита на интересите на България. Успех в бъдещите ти начинания. Сега, както обичам да казвам, irreplaceable, mertens, неповторими. Това е някакъв шедьовър. Да, и аз така мисля, ако забелязах още в началото, просто уникално, не смея да го отворя. В който се съдържа скромния ни принос за това нещо. И цветово е да дори е комбинирано. Нямам думи, просто нямам думи. Color coordination. Това за мен е важно също да има color coordination. Много благодаря. Първо след тази брилянтна реч на DPR-а, не смея дори да се конкурирам с изказване. Това ми е, мисля, че петата или шестата farewell speech, но тази е най-трудната и най-емоционалната. Може би ще се разплача след малко, но преди искам да ви благодаря първо за това, че сте тук и за хубавите моменти, които преживяхме заедно през всичките тези години. Наистина беше привилегия за мен да работя с всички вас, защото съм знала, че мога да разчитам на всеки един от вас, когато звъня по телефона или изпратя имейл. По всяко време мога да разчитам, че имате обратна връзка. На първо място на DPR искам да благодаря, разбира се, за това, че винаги е отворена към нашите, може би понякога много луди указания, да блокираме, което винаги било удоволствие за нас. Винаги сме го правили с голям слада. Да сме в малцинство. Да, и да сме в малцинство. Но вие винаги много отворено подхождахте към нашите указания, да ги защитавате и позициите, които представяхме, което е много важно за нас, защото вие сте нашия лидер в всички имат моята подкрепа, не само вашия екип. Всичките ми екипи имат моята пълна подкрепа, особено когато съм убедена в каузите. Точно на време. Да, комисията, винаги се случва така, винаги в най-подходящия момент. След това да благодаря на Mertens, която е може би най-пострадала от моят характер, особено когато женските в петък и за Корепер дневния ред в петък, късно вечерта, търсейки указания и нашите интервенции. Също така, че благодаря и на двете ви, на нашия любим координатор Деси, която също много често ме е спасявала, ако съм си забравила някъде документ или трябва да ми прати нещо много спешно, винаги съм знала, че мога да разчитам на този безценен екип на Корепер 1. На всички колеги в Корепер 1 винаги съм ви имала като повече от приятели, като повече от колеги като приятели, знам, че мога да разчитам. И на Корепер 2, разбира се, гледам точно финансите срещу мен. Това са едни от най-безценните съседи, които съм имала винаги и не само по професионални, винаги сме можели да обсъждаме всякакви теми с Министерство на финансите. Така че това е едно от най-важните министерства. Това е едно много важно министерство. Да не предричам, че е най-важното. Не, най-важното не мога да кажа. Еднакво важно с МИЕ. Да, еднакво важно с МИЕ. И разбира се на всички колеги, Министерство на външните работи, на транспорта, защото те са ми зад гърба, на труда, социалната политика. Аглаи да виждам в момента, като част от Корепер 1, има и от Competitiveness, има... И не искам да пропусна някой.
Така че ще ми липсвате много IT-тата, които не ги видя. Виждам ги точно. Аз бях казала, че ако не ги видя, няма да ги спомена. Но, добре, че... Ето, за това говорих за безценната помощ на финансите. Винаги мога да подкрепя и да дадат съвет в най-важен момент. И здравето също, току-що я видях и нея, така че с нея имаме много съвместни. И Боби, не мога да не спомена Боби, който днес оказа безценна помощ и винаги ме е подкрепил през тези години. Виждам и Калин, който ще има удоволствието да продължи тежката битка с нашите указания. Не виждам мистер Натан. И енергетиката на този да само господин Натан ми се глави, но ако не се появи, ще бъде специално разкритикуван след това. Така че, благодаря ви много. Запазете този дух във вас. Винаги да представлявате България по най-добрия начин. Аз обещавам, че ще ви пиша възможно най-тежките указания от столицата. Очакваме да дойдеш към 5 в най-скоро време, а защо не да обсъдим артикъл 7? С удоволствие. Това е един много мой близък до сърцето въпрос. Да. Артикъл, но не ви се бърза с българската версия. Реших, че Разпоредба. Да, разпоредба. Така че, това ще свърши тук, защото това са речите, които най-не ми се отдават от всичките ми изказвания. Може би, защото винаги много се вълнувам и като човек полага лична емоция, не може да Добре, ще чакаме с нетърпение първите ги указания. ще те преследваме. Ако дай Боже, Янка, може и някой министър, министър да стане. След като току-що научих в асансьора благата вест, че Цонка е станала началник на отдел. Значи има светлина в тунела, да, те много хора го заслужават, но малко го получават. Така че има светлина в тунела, че наистина капацитета, който се гради някъде, ще бъде оценен подобаващо и ще бъде наистина ще получи това, което трябва.